катедралния храм Свети Великомъченик Димитър Солунски бе отслужена панихида в памет на дякон Игнатий, която бе водена от негово високо преосвещенство видинския митрополит Даниил. По традиция честването се проведе пред паметника на Васил Левски, пред едноимената детска градина в нашия град. Преди 150 години, на днешния ден, своя път към безсмъртието започва Васил Левски, апостолът на българската свобода, магнетичната личност, достойния син на България, с неизмерима смелост и несломим дух. Загърбил собственото си съществуване, за да се отдаде на идеята за чиста и свята република, изрекал великите слова: «Ако спечеля, печеля за цял народ. Ако губя, губя само мене си». Левски ще остане завинаги в паметта на българския народ със своята велика саможертва, нравствена чистота и човечност. Слово по случай 151-та годишнина от гибелта на апостола на свободата произнесе видинският градоначалник Цветан Ценков. Той подчерта значимостта на делото на Левски в нашата история. На днешната дата цяла България отдава почет на една от най-знаковите личности в своята история. На човека, изрекал и останал до край верен на думите си: «Аз съм посветил себе си на отечеството си, да му служа до смъртта си и да работя по народната воля». Името на Васил Левски не се нуждае от обяснения и едва ли има българин, който да не се прекланя пред неговото величие като радетел за независимост и равенство, като борец за национално освобождение. Той е апостолът на свободата. За българския народ Васил Левски е, може би, най-неоспоримия критерий за висок морал и нравствена чистота. Той е изключително интересна личност, приел за кратко монашеството, поради тази причина наричан още дякона. Но това не е съдбата, която му е отредена, защото манастирът е тесен за неговата душа, както пише Иван Вазов в одата си Левски. Нашето драгоценно отечество ще се нуждае от достойни хора, които да го водят по пътя на благоденствието, така щото да бъдем равни на другите европейски народи. За съжаление, авторът на крилатата фраза «Ако печеля, печеля за цял народ, ако загубя, губя само мене си», не успява да види изгрева на свободата за своята България. Предателство го обрича на смърт чрез обесване. И последните му думи за пореден път показват кое е най-скъпото място в душата му. Моли се, Отче, не за мен, а за отечеството. И днес, 151 години след своята гибел, Левски живее в сърцата ни, почитан като светец. В същото време той е един от хилядите смели българи, патриоти, които жертват живота си в борбата срещу османските поробители. Уважаеми съграждани, дълбок поклон пред тях и пред светлата памет на българския светец и апостол Васил Левски. Рецитал от стихове и песни, посветени на апостола на българската свобода Васил Левски, изнесоха малките възпитаници на едноимената детска градина във Видин. Нашата детска градина носи неговото славно име Васил Левски. Ще го пазим и носим с чест в сърцата си. Неговият огън ще гори в душите ни. Ще пазим заветът му велик навеки. На трудината издига стан хайдушкият Балкан. Неговият тръст достига Левски дивен великан. Левски верен вожд народен, смел апостол и храбрец, предан, чист и благороден, за правдив живот борец. Той с потайни комитети вред родината покрил, тези комитети светил, лъч апостолът им бил, а османските потери, като кучетата зли, душили да го намерят, с тъмни помисли стрели. Левски с тях се разминавал, тук търговец, там овчар, тук с чалма ефенди ставал, там с кобила въглищар. Живяхме ни много години, България стоя.
По традиция бяха наградени победителите в състезанието Лъвски скок, организирано от Видинския комитет Васил Левски, Регионалното управление на образованието и Община Видин. Победител в надпреварата в категория ученици 5 и 8 клас е Мартин Иванов Ангелов, ученик от 7 Г клас на средно училище Цар Симеон Велики. Неговият резултат е 231 см. Победител в категория ученици 9 и 12 клас е Цветомир Цветанов Цеков, ученик от 11 А клас на средно училище Петко Рачов Славейков с резултат от 280 см. Те получиха грамоти и плакети от кмета Цветан Ценков. Паметта на Апостола на свободата бе почетена с минута мълчание, а членовете на Патриотичен клуб Бдинци към Национален съюз Единение произведоха салют в чест на героя, дал живота си за свободата на България. Пред паметника на Апостола на свободата веци и цветя поднесоха кметът на община Видин Цветан Ценков, областният управител Иво Атанасов, председателят на Общинския съвет Светослав Славчев, Видинската света митрополия, областната дирекция на МВР и районната дирекция пожарна безопасност и защита на населението, Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва във Видин, Регионалната библиотека Михалаки Георгиев, Държавен архив Видин, Регионалното управление на образованието, Регионалният исторически музей, училищата и детските градини, политическите партии, представени в региона, редица институции и неправителствени организации, много граждани.